Здравейте хора, аз съм Йон Дрес и това не е видеото, за което ви говоря в общността. То ще излезе по-късно и ще е доста по-яко. Вчера излезе новият филм Бен 10 срещу Вселената и просто искам набързо да му направя едно кратко ревю и анализ. Искам да кажа, че някои неща в видеото са мое лично мнение, така че ако вашите виждания са различни, ще се радвам да оставите един коментар. Но преди да започнем с клипа, внимание! Този видеоклип съдържа спойлери и кадри от филма. Който не го е гледал, да спре сега или да пропусне тази част. Та сега, ще говорим за по-главните неща, а по-ненужните ще ги минаваме набързо, защото няма нужда да задълбаваме в тъпоти. Така, първите сцени, нищо необичайно. Битка с парния Смайт, в която Бен печели. След това Бен 10 започва да се държи дразнещо, като мрънка, че всичко се повтаряло и на него му мръзнало. Дядо Макс и Гуен му казват, че не трябва да омаловажава ситуациите и да е по-отговорен. Та така, към по-интересната част. В крайна сметка започва същинския сюжет, като Фил се обажда на Макс, за да извика целият отбор тенисън в неговия гараж, за да им покаже нещо. След като пристигат, Фил им показва метеор, който се насочва към Земята и заплашва да унищожи целия живот на планетата. През цялото време Бен 10 се вълнува, че най-после има сериозна задача, която той си мисли, че ще изпълни без проблем. Преди Бен да излети в космоса, Фил му казва, че начинът, по който трябва да победи метеора, е като отключи Омникикс. Оказва се, че ключът, който му дава новите космически настройки, е бил сложен наобратно. Завъртат го и вече Бен притежава бронята. Бен се превръща в J3 и вече е готов да излети в космоса. Според мен тази част на филма се е сгъчкали доста, за да остане време за обратите в космоса, но все пак нещата в филма стават доста бързо в този момент, който всъщност е доста важен за развитието на самия филм. Та така, след успешното използване на новия апгрейд, Бен лети в космоса, докато Гуен, дядо Макс и Фил го наблюдават. Бен достига метеора, тъкмо ще го разруши и обрат, не оцелва. Рязко посоката на филма се сменя. Бен се насочва към портал към друга галактика, а така нареченият метеор всъщност се оказва космически кораб на Вилгакс. Вилгакс се избяга от нулева пустота и иска да отмъсти на планетата и на Бен Тенисън. Нищо необичайно, ситуацията при Бен обаче не е много хубава. След като излиза от портала, Бен се оказва блокиран в космоса, времето му свършва и той става човек. Но Омнитрикс му дава скафандър, който да му помогне да оцелее в дълбините на космоса. Като същевременно е отвлечен от инкурсатите, които си мислят, че Бен всъщност е Вулгакс в човешка форма. Бен се опитва да избяга естествено, но извънземните го надвиват и го отвеждат в Мелиас, за да се изправи срещу съда и да бъде осъден. Междувременно на Земята дядо Макс и Фил се опитват да намерят Бен. Но вместо това откриват Кевин, който се крие в пещера и неговият антитрикс не функционира правилно. Функционира точно както Омнитрикса на Бен в финала на сезон 1. След като убеждават Кевин, че могат да му помогнат, той се съгласява. В същото време Вулгакс идва за да си върне антитриксът. Докато е в космоса, Бен се опитва да убеди всички в съда, че той не е Вулгакс. Но те не му вярват и той е изгонен в нулева пустота заради показанията на Тетрах, доказващи, че Бен е Вулгакс. Между другото, нулева пустота е междугалактически затвор, ако не сте разбрали случайно, защото мисля, че не го споменах. Та така, Бен търси изход от нулева пустота, но вместо това среща извънземните затворници, които искат да му отнемат Омнитрикса. Азмут ги спира и взима Омнитрикса сам. Според мен тук започва леко странна част във филма, където Бен моли Азмут да му разкаже откъде познава Вулгакс. Та накратко Азмут разбира, че Бен познава Вулгакс и Бен разбира, че Азмут също го познава. Азмут е бил учител на Вулгакс, но той става жаден за сили и власт и иска да вземе Омнитрикса, създаден от Азмут. Та, Азмут взима половината от ДНК-то на Вулгакс, но за сметка на това е заточен в нулева пустота. Та, Бен успява да убеди Азмут да му върне часовника при условие, че мине през няколко изпитания.
Междувременно на Земята Вулгакс вече е пристигнал, за да вземе Антитрикса, който всъщност Кевин е направил в сънищата си. Така и не става ясно как Вулгакс притежава силата да влиза в сънищата на хората, но да не задълбаваме в тази тема. Когато Вулгакс кара Кевин да му даде Антитрикса, той отказва и започва дълга-дълга битка между двамата. Отначало Кевин печели, но по-късно губи часовника си от Вулгакс. Вулгакс използва часовника, за да се превърне в хибрид на всички извънземни на Кевин. Докато Макс и Фил се опитват да избягат от тази ситуация, по-късно те са спрени от Вулгакс, който се опитва да ги убие. Но Кевин се събужда и се опитва да използва глич, за да го спре. Глич на български е преведено бък, въпреки че може да си остане глич. Глич не успява и в крайна сметка се превръща в боен костюм, който Кевин използва, докато се бие срещу Вулгакс. Вулгакс се умори от неговите опити за победа и използва своите сили за тераформене на планетата. И всичко започва да прилича на края на света. През това време, в нулева пустота, Бен трябва да премине през изпитанията на Азмут, за да си върне Омнитрикса. Никой от извънземните му не върши работа. След разяснение от Азмут, Бен разбира, че трябва да овладее Омнитрикса, така че той самия да диктува действията му и да стане истинския собственик, а не просто да натиска копче, което той прави през всичките сезони. Бен успява да се справи, превръща се в Гулп и минава изпитанието. Азмут го връща в неговата галактика. Краят е ясен и очевиден. Бен се връща на Земята точно когато вече всичко изглежда безнадежно. Заедно с Кевин побеждават Вулгакс, но не сами. Със сигурност битката е равностойна и нямаше да успеят, ако не бяха дошли извънземните, които водят Вулгакс към Междугалактическият съд. Земята е спасена и всичко е запазено. Та нещото, което най-много ми хареса във филма, е, че вкараха стари извънземни на Бен 10, които бяха доста полезни и главни за развитието на сюжета, като Сус, Грамадата, Джетри и Бяс. Със сигурност доста добра препратка. Всъщност, благодарение на Азмут, Бен отключва всяка една трансформация в Омнитрикса и става истинския собственик, но естествено нямаше как да видим всички трансформации. Ако говорим за оригиналност, сюжета си прилича с този на Утре извънземен, но все пак е ребут, няма как да е напълно оригинален. Но мисля, че сюжета беше добре измислен. Вкарването на Азмут в историята е доста добре направено и наистина ме впечатли. Като цяло, филма ми хареса. Въпреки, че вече доста често Cartoon Network започнаха да наричат дългите епизоди филми, така че не знам доколко смятате това за филм. Колкото и някои хора да не оценяват напълно Бен 10 срещу Вселената, според мен си беше страхотен. Със сигурност ви препоръчвам да го гледате, дори и да мразите ребута, защото просто има моменти, които си заслужават. Моята оценка за филма е 7 от 10. Благодаря, че гледахте този клип. Съвсем скоро ще излезе и още едно доста по-дълго видео за Бен 10, което се надявам да ви хареса. Кажете и вашето мнение за филма, хареса ли ви и какво мислите? Може да се абонирате за мен за Мегатунс и скоро може да ме видите в някой дублаж. Аз бях Йондрес и чао!